Здравейте, Тито Хаджи, здравейте, колегоречи. Хаде, Баки, пусни си едно кафенце и дай в днешното видео да си поговорим за злато. Вала, злато. Та от началото на тази година насам златото поскъпна с цели 35%. А за цялата минала година с още толкова. Кои са поводите за това поскъпване? Онзи ден американският президент Доналд Тръмп нарече генералният директор на ФЕД, Федералният резерв на Америка, некадърник. И веднага хоп, златото пак скокна с 5%. Ами май и най-ценният метал обича несигурността и хаоса. Аз поне така го разбирам. Колкото повече хаос и несигурност има, златото от столетия насам се разглежда като една сигурност. Сигурност, където хората обичат да си влагат парите в несигурни времена. Факт, от столетия насам. А всички индикации из света са точно за това. Цената на златото да продължи да се покачва. Времената са изключително несигурни. Както ти казах, Тръмп нарече генералният директор на ФЕД некадърник. Не само защото не го обича лично, ами и заради това, че не сваля лихвите от месеци насам. Тръмп още преди да дойде на власт беше започнал да се заяжда с него. Свали ги лихвите. Защото по Тръмповите сметки, когато лихвите са по-ниски, икономиката на една държава е в подем. А на Тръмп, знаеш, му трябва една силна икономика, която да покаже пред избирателите си и да им каже: вижте, аз съм в правилната посока. А в такава ли е Тръмп? Въобще не. И генералният директор на Федералният резерв Пауъл му каза точно това. Господин Тръмп, и аз искам да сваля лихвите, но това не може да се направи в такива несигурни времена. В такива несигурни времена, като по време на вашето управление. Той директно си каза: пред нас е гъста мъгла. Лихви се свалят, когато всичко е стабилно. Икономиката е стабилна, управлението е стабилно. Господин президент, ние нямаме никаква гаранция, че утре няма да излезете и да направите някоя друга щуротия, която да дестабилизира страната ни. Да ти кажа, този Павел и аз не го понасям, но е прав човека. От началото на управлението на Тръмп, американските борси претърпяха едни такива катаклизми, които не са виждани от голямата депресия насам. Та директорът на Федералният резерв завърши: нямаме стабилно управление на страната, за да може да свалим лихвите. Това от една страна беше точно като шамар за Тръмп. Човекът обеща спиране на войните веднага след като дойде на власт. Обаче какво става в действителност? Хамас и Израел бяха подписали споразумение за спиране на огъня в 3 фази. Още не беше завършила първата фаза и Израел едностранно наруши и прекрати това споразумение. И то не без помощта на Тръмп. Сега войната там се продължава по-старому. Генералният секретар на ООН Гутереш миналата седмица каза: от 2 март насам в Газа не са влизали хуманитарни помощи, в това число и лекарства. Какво става на Северният фронт? Там работата е същият батак. Наистина, Тръмп е най-лудият от лудите управници на САЩ. И сега той търси пролуки в закона, за да може да уволни Павел. По закон в Америка, президентът не може да уволнява и да назначава директори на Федералният резерв. Федералният резерв си е един друг свят. Аз съм ти разказвал в едно отделно видео що е то долар, що е то Федерален резерв. И съответно кой управлява Америка. Та светът имаше прекалено големи очаквания от Тръмп. Включително и аз. Не му стигаше този хаос, ами стана и наложи двойни, тройни, петорни, десеторни данъци на целият свят. След което гордо каза: над 70 държави се редят на опашка пред вратата ми, да ми се молят да им сваля данъците. Искат да направят споразумение с нас. Кои са тези 70 държави и с кои постигнаха споразумение? До ден днешен не става ясно. Знаеш, с Китай напрежението ескалира. С Иран е същата работа. Заплашват да ударят Иран, Иран ги заплашва, че ще отвърне на удара. Светът е в пълен хаос. И е съвсем нормално златото да поскъпва. Борси, криптовалути, това, всичко ще се срине, но златото ще си остане. Много малко хора в света вече влагат парите си в валута. Без значение дали ще е евро, долари или някоя друга валута. Хората предпочитат да влагат в най-стабилното – златото. И по всичко си личи, че през следващите 4 години златото може да поскъпне с още 100%, а може би и повече. Затова, приятели, ако имате скатани парички настрани, по-добре си ги вложите в злато. Тръмп едва ли много скоро ще успее да оправи буламачите, които надруби. 2 висящи войни, хаос с данъци, такси, курци-палци, мита разни и какво ли още не. Както и да е, това беше набързо от мен за златото. Живи, здрави и до нови срещи. Както и да е, ти сам си знаеш какво да направиш с паричките си. Живи, здрави и до нови срещи.